Алекс да ти я пусне на тебе. Пусни му я. Насам, насам. Напред. Обратно, обратно, обратно. Обратно ти казвам. Алекс! Айде по-бързо де! Тръгна! Борис, пас! Ей го, Георги! Алекс, тук много замачкахме, дай на другата страна. Мони, внимавай там. Внимавай, Ники, стой, не се лепи, стой. Гледаш и там и тук. Алекс, да не ти минава зад гърба. Бори, обираме я първата. Бори, обираме я. Мони, внимавай! Дай пак да я фърля. Дай му пак да я фърля, не е влязъл. Мони! Ти ритмът не можеш да го стигнеш. Ники, вземаме. Ники назад си, Ники назад си. Ай, Любчо, дай да вземе. Мони! Браво! Давай, взимаш я, взимаш я! Добре, Ники! Бори, не се лепи! Потъча! Емо, подсигурявай, стига, Емо назад и навътре! Назад и към мене, Емо! Готов! Слез! Браво, бе! Чуп! Голям завой! Любче! Любче! Ама голям завой, бе! Иди към топката! Алекс, браво! Ники! Тая за по-сигурно да дай на Бори. Кой го пази в средата? Единият да отиде. Бори назад, ей, Любчо тръгна. Любчо тръгна. Ники, ти! Идва! Ей, Бори! Абе, тая настрани, бе! Браво, Денис! Денис! Зад и навътре! Ники, отвори зад гърба на Дашев и Алекс! Дашев до Алекс! Долу влез средата. Играйте сега. Денис да го виждаш! Диве също! Алекс! Алекс! Денис назад! Денис там! Браво! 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 Бързи, Георги, бързи. Алекс, влез в средата. Алекс, бързо. Точно напред, Денис, напред. Тръгва, Алекс. Ники, напред. Ставай, Алекс, ставай, горе. Дай, Георги, дай. Спокойно, спокойно. Мони там, Мони. Дай ме смело, бе. Давай я, давай я, давай я. Топка. Давай я! Давай я. Пас! Виж как стоите далече. Лупчо, не се спърлете, гледайте я, бе. Би сега там. Би! Смело, бързо. Матей, там си отиви по-агресивно. На Ники топката. Мони отвори, Бори, Емо назад, емо към Матей. Играй с Бори, играй с Бори. Денис да го виждаш! Алекс, спокойно! Пак му дай, отвори му пак. Мони, ние искаме ли я? Дашев излез! Дашев, дай! Обърни се! Иве, давай! Кой идва? Отивай! Близко! Браво! Хубав пас, бе! Е назад! Ай, Алекс! Любчо, давай, Любчо! Матей назад, подигравай! Давай, Гого, сам играй, сам! Не изпадай! Шут! Добре, Гого! Хайде по местата бързо! Иве! Още първия път! Играта е... Ники, бори до човека! Любчо, ела тук, Любчо, ела! Дай, Гого! Айде, Гого! Любчо, внимавай! Браво, Мони! Алекс, изправи! Алекс, не внимаваш! Любчо, не искам да го виждаш! И да няма пас между тебе и Борис. Гого, пети номер хвани. Ники, обираме всичко там. Спокойно, бе! Бори ти! Алекс! Браво, Денис! Пак! Борен ти! Бори! Гого, смело играй. Браво! Алекс, иди там да искаш!
Николай. С Алекс играй. Денис наляво. Николай. Немче следва номер 10. Младен надясно. Предавай го вече на Коев. Денис, бързо, спри Денис. Браво, Ники. Дай! Браво, Коев! Хайде, Ибе! Отваряй му! Любчо. Спокойно! Айде, Мони, дай да вземем си. Вътре! Браво, Любчо. Празно, газ! Това е горе! Браво, Ники. Гого, всеки път те изпреварва, айде! Давай, Алекс, смел! Стъпи! Браво, Алекс! Дай му я! Подигравай! Айде, браво! Браво, бе! Браво! Браво, Гошка! Браво! Браво! Как я изплю? Смъртоносно. Вътре сме, ето още не, той ако не беше нацелил, можеше да настане, те стана Мори, смъртоносно. по-събрано двамата с Ники. Ники, двамата близко. Браво, запаза. Любчо, дай тук човек, айде. Ники, айде. Любчо навътре. Мони, много лесно! Любчо! Мори, хубаво е, вземи, да не те лъжи. Браво, бе, Любчо. Дай пак, трябва да правиш. Браво! Браво, Любчо! Браво, Любче! Дай му! Лево! Давай единия да го бие! Пас, Алекс! Любчо, бързо, че замина. Браво, Алексче! Любчо замина. Браво, Мони! Ярене, човек! Денко, ще се Денка! Дай му напред, бе. Сам си, айде лъжи го. Че го лъжиш. Алекс, твоето... Алекс! Браво, Дашка! Много лесно, бе! Браво, Ей, Алекс! Той само да се завърти, където няма! Браво на всички! Обърнете насам! Ейно! Пътей към мене мести. Мести към мене другия път. Алекс! Стой. Ибе там! Надясно, давай. Мести. Ибе дай! Мони Ибе настрани, дай! дай! Позиция! Денис назад и навътре към Коев! Играй с Мони! Алекс, търсия! Даши, излезай! Даши, излез! Играй насам! Браво, бе! Бранче! Топката, Мони, далече си, бе, Мони! И пак да минава Пътей, лесно! стой, внимавай! Прибирай назад и навътре към Коев! Дай Стоп, отзад, три! набори! Отвори! Спокойно! Ел при мене, Алекс, ел при мене! Спокойно! Алекс, не я искаш! Опа! Давай, Алекс, Ого! И сериозно да не я оцелим, бе! Браво, Алекс! Браво, Бори! Браво, нищо! Браво, Бори! Ама ако отидете му искаш да направиш една крачка, няма да има никой покрай тебе. Алекс, кой се играе? Мони, внимавай, Мони! Даше движение, Даше! Движете, айде, на място не става! Да, би! Да! Би! Мони, тръгна! Вани, излизай! Добре, браво! Ванка! Коев да не се прехвърля топка, емо близко до Коев! Алекс, хвани центъра! Бори, така си, добре! Емо, не! Емо не! Назад и навътре Отей, към по-напред ти! Коев излиза! Коев човека! номер 10, Коев! Там е Ивайло! Браво, Иве! Пак! Стави на Коев! Дашев ниско! Алекс, Ивайло, участвай! Фалца, стриктен с тъчовите. Той тъча за кой беше първо? Вас ли беше? Ради, ваш ли беше тъча, че не видях? Дай му да повтаря тъча, дай му да повтаря! Дай му да повтаря! Нищо. Те носи назад! Айде, бе, Ники! Чакай! Внимавай! Любчо, дясно, остави го тук на Бори. Саме! Гого, айде! Да не подава на вратаря! Да не подава на вратаря, бе! Скачвай! Алекс, ти си! Алекс! Любчо, човекът ти замина, не знам дали знаеш. Гого, ти! Браво, Дашка! Они лесно ви минават! Бебе. Не давай, студента видях като носи памперс. Алекс, постоянно ти е зад гърба, бе! И продри го един път!
мъже. Спокойно. Слаев. Едно-две. Ванга! Ей, Ники! Ванга! Да. Темпо. Любчо! Темпо, темпо, темпо. Браво, Николайка! Ей, Мони, много лесно ви минават, бе! Аре, момче. Иво дясно! Айде ние и с тебе, човек! Денис. Матей малко по-напред. Иване, по-напред ако е дълго. Той, спокойно. Ще върнеш ако е да напред. Там, там, там. Мони, спри да искаш, Мони! Ники, дай му я! Давай ни повече контрол, топка в крака, успокойте си, повече самочувствие, айде! По-добри решения срещу... Добре. Алекс, зад гърба ти! Емо Алекс! събери! 10 Емо пъти събери навътре! звъня алармата. Рамката. Майчето ги играта. Алекс, да не те прехвърля, бе! 1-0 за нас също. Любчо същата работа, да не те прехвърля! Да. Излизаме. Дигно, Денис! Денис! Емо, би имате, посигурявай! Стъпи! Браво, бе! Пъпне само. Име, дай! Емо, Матей гърба! Мони, тя не ти е удобна, глупости! Любчо, излез, Дриво Любчо, съм си, излез! дриво Горе, смело, бе! горе, лапка, Смело, бе! горе, ла! Гола горе. Браво, бе! Върти! И башка! Алекс, помагай! Помагайте си, бе! Дашевич! Любчо, излез тук и бори, бе! Любчо, излез напред тук и бори, бе! Дашев още към Матей! Гого ляво гледай, Гого ляво! Да ни я подава пак! Алекс, давай, Алекс! Емо, топ! Айде, Любче, прецени я, тъч! Матей! Мони, дълбоко повече напред. можеш да играеш. Дълго, бе! Добре, че можеш повече, виж къде ти е човека. Ако му я дадат, няма стигне. Не се лепи за него, ела насам, Мони, насам. Иво! До неделя няма да стигне до тебе, Иво. Давай назад и новата тенис. Дашка, още напред! Матей, посигурявай и това! Посигурявай го! Алексче! Браво, Кака? Камерата? Ти пак е камера, само че снима целият тебе. Георги, Матей, стена заставай! И може после да вадиш Давай! само головите ти вади автоматично. Любчо, Човек! отивай напред. Ники, стой тук, бори, иди ей там, ако има отбита топка. Гого, дай е вътре. Матей, по средата! Бие вътре. Да вкараш, бе. Защо? Да вкараме гол. Денис, пусни ли веднага излизаш? Да спри! Дашев, махни го там, Дашев, махни го там! Дашев, махни го там, Иве също. Алекс, без да се блъскаш. Стой си под рамката. Мане го толкова пръсти! Скача тримата! Само я оцелие там, тя е вътре, бе. Айде, обърни се. Любчо, дясно, Любчо. Бори, ела. Алекс, средата. Айде, бе, Мони! Любчо, гърба. Бори, бори! Емо, посиграваш! Браво, Матей! Любчо. Матей, гърба! Ти навътре от към топка. Денис навътре, към Алекс, давай! Подсигурявай Коев близко до номер 10. Алекс, така. Игра напред. Алекс, айде си я си хвърля така, бе! Празно, давай! Гола Любчо, горе. връщай, Любчо, връщай. Браво, момче. Браво, Бори! Дашев, Ники, името. правите? Матей! Дай игра. Стой, Емо, стой, стой. Денис и Алекс вътре. Само ти ти. Айде, бе, играйме, бе! Играй. Иве! Дай! Емо, отваряй! Матей, дай му игра, Матей! Сам! Игра напред. Любчо! Аре, бе! Аре, бе, Коев. Ей, Алекс! Всяка топка те разминава, бе! Давай зад гърба. Емо, подсигурявай Коев. Коев, запусти тази топка, бе, човек, бе. Близо ни спадаш, една ръка разстояние му дръж! Алекс, иди Една ръка, по-напред! далеч си! Имаш бори по-бързо, имаш бори Даш, по-бързо! излез! И му отвори! Денис Отвори готов, му! Денис готов! Абе, бори там, бе, веднага, бе! Дай, бе. Колко време я спираш тази топка? Дашев, стоиме. Алекс, участвай. Денис към Ники, Алекс. пазим ли го? Денис към Алекс.
Дай да шеф! Дай му. Вратар имаш. Хубав Няма пас, го ви. дай му хубава да е. Браво, бе, момче. Глава горе, мой момче. Подаване. Браво, Енчо. Браво, и Алекс ти е вариант. Браво, мой момче. Дай му хубава. Алекс, Алекс. Ники, иди там. Номер 10, кой подсигурява Емо. Бори, внимателно. Иве, давай, не мога да я докараме до там. Да, шеф. Стоиш до него. Ако стоиш до него, няма да я получи никога. Просто някой да продължи да стигне до тебе, Иве. Иво! Да докараме до там. Денис Давай, назад. давай, не знам. Бори, светно силите. Тупи, Алекс. Остра. Остра. Мога стъпи, До Иво, едно! Любчо, Бори, много да там отиват. Бори! Играй. Браво, деца. Бори! Браво, всички. Сложи кръчето там. Сашев, Иво дай. надясно. Алекс, сложи кръчето там. Сложи кръчето, да мога да я Давай, блъскаш. бе! Номер 10. Емо, по-напред. Номер 10. Алекс, Това е чуй да по-напред. топката. Ей, Николай! Ей, така стоите! Емо, номер 10. Дашев надясно. Слагай топката. Дай се, Алекс. Денис, наляво внимай. Браво, бе, Алехандро! Бегай назад само към нашата врата. Контрол, не ритай. Браво, Денис. Главата горе, ти главата горе. Браво. Ники, не се фърляй. Мони, замина. Сам си! Взими решение! Любчо, човек. Пробай, ако трябва! Алекс, айде бе! Бий там! Далече сме! По-близко, Дашев! Следвайте удара! Емо, не бързай! Стой! Алекс, ще дай! Денис близко! Емо, отивай към тях! Топка, Алекс! Там, Алекс! Там! Това горе! Дай моя! Прибирай! Иве! Айде бе, Гого! Трябва да пазите да направим атака. Дашка, Матей, подсигурявай го, бе! Сети, бе. Иво, още, Ивчо! Към мене, ела! Към мене, още, давай! Георги. Ти го ми част, давай! Стара, да играш футбол! Айде! Имаш Ники. Дълго изкара, ако трябва! Иве, газ! Мони бързо! Гого, където я подаде го, затвори да ни я връща обратно. Сам си! Гори, Главата горе! да не те лъжи. Браво, Алекс! Ники, стой, виж там малко му я даде. Втора топка! Давай, Алекс! Части, смело! Топката гледай! Голям финт. Мони, отивай ти, Мони ти. Не. Бори, на отбита топка отивай. Денис! Мони, там хубаво. Алекс, браво! Иве, следвай! Бори, ти не дай да ходиш напред. Абе, Алекс, какво правиш, бе? Внимавай! Внимавай за играчи зад гърба! Давай, Алекс, излизай! Алекс, искаме ли я? Ще вътре! Алекс! Искам да искаш тази топка! Браво, Ники! Алекс, на разходка си, бе, човек, вижи се, бе! Матей по-напред ще подсигури Емо! Емо навътре към Матей! Бори, по-назад си гледа да береш. Алекс, тръгни! Бягай назад само, бягай назад! Бягай позиция бързо! Позиция бързо! Алекс, Мони, я иска, бе! Сам си! Емо, не спай от игра! Ивчо! Не скъсявай! Давай, Денис! Тръгнал си вече! Ето го, дай му ако... Давай, давай! Да! Човек, бе! Ръстили сте закъсявали, бе! Още я обърни с Ники. Бори, подаваш без да гледаш, бе! Първи, бе! Браво! Матей, подсигравай го!
Матей, стой и го бие! Мони! Сериозно! Идвай насам. Не се изхвърляй! Браво! И сега Мони ти е сам да му я подадеш и става супер. Позиция. Ванка, не бързай. Митов мисли. И Кръстев напред и настрани. Кръстев слизай. Емче! Давай, няма нищо, моето момче, става такива работи. Давай! Спокойно! Емче, влез в мача, давай! Много по същия начин. Много напред и настрани. Айде! Празно, Алекс! Даши на крак. Айде, бе, човек! Дай Митов. Браво, Мони, браво. Ма не стига, че спиш и после го пускаш да мине. Дай му пускаш и бързо. Ловичката, пак. Посевай. Спокойно. Спокойно, бе. Бори. Добре, браво. Връщай се на място. Ники човека. Бори на място. Бори назад си на... Дай го отпред! Отам! Давай го! Браво, бе! Лупче, перфектен. Ванка. Любимите ми пасове през всичко. През всички. Ванка, тръгна си вече, не спирай! Алекс, не се изхвърляйте. Тогава са най-готини. Да, препарирай Не всичко. изхвърляй. Мони да ня дава насам. Браво, Алекс. Мони, дай да вземе. Айде, стъпи малко, бе. Мони, много леко. Алекс, сега скочи с глава и жени оцели. Бори на отбита топка. Тук един при мене! Кръстев напред. Митов, парде. Браво, Дашев! Дашев, взе центъра. Емо, взимай. Ей, средата е човека. Ники, излез. Закъсняваме. Стили игра напред, стили. Шут, бе, шут, бе. Игра. Алекс, газ. Алекс, ще излез. Браво, Дашев. Помагай, Алекс. Браво, Бори! Саме, бе. Ей, топка. Браво, Георги. Давай позиции бързо. Митов, Кръстев, позиции. Айде, Гого да ни я връща. Дашев, стой вътре, Алекс, празно. Браво. Мони. Митов, Мони, широко и Ники, напред, ела. широко Фланга. и напред, Ники, широко. ела. Митов, широко и напред, Митов, Айде, взимаш я, напред. взимаш я. Айде, бе, Мони. Синьо изпълнява. Левски изпълнява тъча. Наша. Изпълнява тъча. Да. Кръстев. Емо! Не се изхвърляй. Мони, трябва да я вземе, Мони. Пробя, бе! Браво, Любчо. Смело, Емка! Давай, не се топи. Напред играй! Срещай. Добре. Опа! Краска, лесна топка, бе. Двоен фаул, трябва да се подадете! Дашев! Краси, не мислиш. Матей, бягай ми. И първия път, и втория път. Матей, отиди да направи нас на жълтата.
Краска! Краси, като си я бутнат, излизаш срещу топката. Мони, веднага излизате, където я подаде, излизате. Ники, застани на линията, като я пуснат, веднага излизате без да се дупите. Отиваш към топката без да се дупиш. Краси, не внимаваш, гол! Първи път си заспал още. Айде, подайте си я. Алекс, Алекс! Айде играйте, давай, има много време, айде! 15 минути, давай! Игра точно 15 минути. Има време. Мони, къде е? Дали има 15 минути? Се вторно от 15 минути. Не, брат. Как не ви харесвам вас двамата? Вкарахте и гол, нали знаеш? Такъв гаден тандем с двамата сте направо... Мони, ако не се разбягаш, ще изкарам, няма да чакам, да знаеш. Неприятно. Едвам се движиш. Ванка! Смело е по-напред. По-смело. Не питай. Тук не мога да я вкара, обещам. Не можеш. Вие сте, аз ви карам, вие сте много трудно долата. Трябва да я вземи, да я махнем оттам. Алекс, двама има при тебе, викни единия. Аз пречам. Няма къде. Давай, Алекс, давай, Алекс! Емка смело, Емка! Бягай назад само, ступай! Айде, Гого, какво е това спиране, бе, Георги? Завършвай! Алекс, първият път, Алекс! Алекс, не поемай топката назад. Матей, давай към него, Матей, давай, не за да настъча! Иво навътре към Матей! Назад и навътре към Коев. Стига се връщал назад. Алекс, Алекс. Напред играй моята. Иде широко. Алекс, Алекс! Браво, браво, решил си, това е. Няма друго. Алекс, ама срещаме, препредаваме си го. Той Симеон гледа. Матей, мисли. Айде, играй с Ники, бе. С Ники, с Николай! Ники настрани. Иво, иди, Иво. Айде, Мак. Симеоне, ама не е виновен той, ти не му искаш, въобще е топката, стоиш и го гледаш. Панов е лапка. Панов. Емо, бягай по-напред, Матей, бягай си. Матей, Емо, по-напред, бе. Гого! Центъра. Дашев, бе по-напред от Виктор. Алекс, тебе удара. Браво, добре. Браво, Кристо. Назад и навътре към Коев. Иде също. Далеч си. Игра напред, Денче. Там някой загрявката че. Да. Отзаре. Би. Дай, Мони, дай. Обърни се напред, бе! Всяко мога да обърнат към Лючо. Още, Ники. Давай, аре Бичо. Браво, Георги. Зад гърба. Браво. Мони, хайде. Това е горе. Браво, Емка. Кръстай! Дай. Алекс, връщай! Завършвай. Браво. Емка. Главичката, браво. Браво, деца. Ще има нова, спокойно. Браво, Алекс. Давай я. Браво, Ники. Айде, Айде, Мони. момче, засили се малко, бе! Браво, Николай. Смяна, Симеон е латка. Обяснявам на тренировки с твоите глупости, Иго. Браво, корнер. Айде, я... Двама са там, айде, играй, бе! Ванина, там си в терена, не знам дали знаеш. Ванина!
Не, остани. Матей, далеч си. Алекс, давай! Настрани! Кръстев близко! Айде, Кръстев. Кръстев, караме, моето момче! Матей, назад бягай, подсигурявай! Стефчо назад! Панов назад! Тръгвай, Назад Иво! си! Панов назад, бе! Пробай, бе! Мексице, Пробай, бе! Срещай! Вътре! Алекс! Не срещаме! И треньора му казва да я бие и ти стоиш и гледаш! Ай, Стилка! Пак ли това? Бой! Остава. Алекс, давай! Матей, стой на бързи, ако е дълго. Ево, по-напред! Алекс, давай, бе! Нему, дай! Кръстев, дай! Тя не да спи си бият вече. Браво ти ли! Те си карат лайф, кара се. Ево, тръгвай! Карат се лайфа. Контрол! Спокойно! Даш ли вътре? Алекс, Даш ли? Дашев! Ники, ари излезе, Ники! Спокойно! 27, 28. Матей, отивай! Матей, назад! Гърба си гледай! Тей номер 10! Дай го към теб и до ръцето! Давай, Дашев! Давай сам! Алекс, газ! Алекс! Дай! Харя! Браво, Краси! Това е позиция, само бягай на позиция, само ти бягай! Кръстев и Вайло стоите, това е право! Даш ляво! Алекс, дай! Ево, направи номер 7! Вайло, събирай гърба! Браво, Дашев! Браво, Ники! Дай Илка! Браво! Топката гледай! Топка! Браво, Дошка! Колко авантажи след това не ги връща! Колко авантажи тук след това не ги връщаме! Покорите детето, пак няма! Има време, играй, бе! Алекс, лесно я губиме, Алекс! Окей. Назад и надясно към топка, ще Има има време. спокойно, да не ни прехвърля. Да може да я вземе, да играем напред. Спокойно. Давай, Дашко, напред, давай смело! Давай, бъркай! Алекс, давай! Точно така, давай, играй! Иди, Алекс! Точно така! Матей, Дай. Емо, отивай! Чакай! Матей, гърба на Емо! Гого, казах, изчакай ги! Ще не хубава, ама. Смяна! На секунда. Любче! Излез оттам направо, мини оттам отстрани! Ники, внимавай! Мони назад си! Алекса ми сега! Чете? Бързо назад, Алекс! Дай! Добре. Това залагай! Матей, залагай! Сериозни? Оставя Дашев! Къде е там фала върна, бе? Не беше толкова. Нямам представа. бе, Дай, така. Матей! Гого, пред топката бе, Гого! Краска в средата и внимай! Браво, Алекс! Ама не я губи! Дай! Дълга! Мони я иска! Браво, бе! Нищо, добре, айде! Браво! Бързо по местата! Ники, тук не се интересува, само гледаш да ни е паса в коридора. Айде сега, ела! Да, Мони! горе! Ники тръгна. По-бързо давай! При брама по-бързо давай! Абе, гледай топката, не му гледай тялото. Ники това ще го бори зад гърба. Каши пред центъра, Денис зад гърба. Далече! Кръстев събирай. Браво, бе, Георги!
Кръстев, стой! Прибирай, Кръстев! Топка, гледай, топка! Че не можа да я измъкне. Без малко. Стай! Ники гърба, Николай! Сам си спокойно! Ники! Ники! Наша топка ще ни вкарат гол! Браво, да! Ники назад, Ники! Не се изхвърляй, не се изхвърляй! Не се изхвърляй, бе! Браво, Денис! Ай, Николай! Стига се отдупил, бе! Ей, Ники! Николай! Аз си кам да не се изхвърляш, ти се въртиш към балерина! Спокойно, позиция! Като балерина подскачаш! То ясно, че сте лъжи, не виждаш ли? Глупости, не! Глупости, не! Подаръка са достатъчно. Денис гърба! Денис гърба! Мисли, Денис! Денис! Илян, не! В центъра! Алекс, дай! Денис, тръгвай! Дълга, ако трябва! Емо близко до Коев! Мони сега, Мони, да не се изхвърляй! Емо близко до Абе, Коев! човек стига се изхвърля така, бе! Ей, Мони! Енка, стой отзад, се играе. Сами не му се лепи за него, мини към вратата. Айде, мой Томче, давай! Кръстев, трябваш ти! Айде. Кръстев, има нова, мой Томче! Да. Кръстев, Боримир! Боримир! Дай да, шеф! Браво, МК! Не дай да бързаш, Мони! Напред играй! Идва, идва! Денис, тръгвай, дай му, дай му! Ана, играй се, пак, играй го! Браво, Денис! Смяна! Краси, Дай, ела! дай! Краси! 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 Мони, го бавно на тренировка едва се движиш. Те ще чакат. Кръстев! Първи го разбрай, какво направи? Мате наляво, мисли номер 10. Кръстев наляво, излизай, Кръстев! Дай, Дашев, дрибъл! Мате, дай назад! Дай назад! Браво, МК! Излъжи го, ми, човек, излъжи го! Иване! Коев! Денис, слизи! Тръгвай сега! Дълга! Давай На гърба! Ама пари отгоре, бе! Стойте пред тебе, как ще минат през него? Да е тук! Кръстев! Сами, не се лепи, за да го види назад, бе! Алекс! Ники, къде е човека? Давай! Давай, Денис, да не те прехвърля топката. Коев, подсигурявай, Денис! Емо, Коев! Лъжния с глава, бе, човек, айде, бе! Браво, Гого! Кръстев, прибирай! Спири го. Денис, бягай, стана, Денис! Стана, оставай! Алекс, стана! Матей, към рамката бягай! Алекс, стана! Стана, лоте, Алекс и Денис! Емо! Бягай, утре разкачаш! Да, шеф! Емо! Бягай оттам, бе! Бягай вътре! Яки ти качулката. Да, шеф! Ако е пусна, излизаш ти! Матей! Човек! Човек, вани! Иване! Натам, Иване! Иване! Ванка, давай! Стоп, Ванка, добре си! Матей, зад него, Матей! Матей, зад него! Зад него! Иване, готов! Няма този. Браво, Мони! Так му ще я кажам, че вратаря много ги хваща. Нищо, Ванка, няма нищо, айде, няма нищо. Алекс, ела, Гого, влез вътре. Бързо, че си мокър.
И внимавай с човека, После ще говорим. Там сме. Обличи се се. Нали 4-3? Напред играй, давай напред! Ники. Дай посредък, Назад, дай Ники посредък, назад! дай, дай! Гол не връщай! Ники не се изпърляй! Айде, после ще говорим, казах, ще ти обясня. Браво, Гого! Спокойно. Спокойно. После ще говорим. После ще говорим така. Допай! Смяна, Сами ала! Чакай, Гого! Давай, излизай, бе! Внимавай! Излизай! Всички! Абе, Ники! Абе, Николай! Дай му хубаво натъча, бе! Двама човека там! Мони, отивай там да не се подадат! Ей! Телко, ела тук! Стиляне! Вътре, отивай! Стиляне, мини от към... Стиляне, айде, бе! Стиляне! Гого, влизай вътре да скачаш! На предните секунди.